И здравейте хора, аз съм Ники МБГ и днеска ще играем Minecraft Pocket Edition. Знаете, че съм много добър на Minecraft, но се постарая да се уча с вас. Знаете, че фифата не можа да ни тръгне. О да, ние тук си имаме къща. Бях намерил едно село и забравих да ви кажа. Но има един проблем, нямаме легло. Но си имаме книги. И скелет има. What? Антапа. Скелет. Не! Ще умра, хора! Умирам! Да. И това беше в първи епизод умрях. Скелета. И това е зомбите. Мисля няколко първите епизоди да си оправя да бъде без крипъри. И да видим, ама къде беше сега без крипъри. И беше чудовището, къде беше. Къде беше? Изпирай, не. Нали беше тук? Много бързо умирам на тази игра. Все пак ли? Давай! Давай! Ти много точно давай! Не! Не живея, хора! Да! Избях! Скачвам нагоре. За безопасно. О! Опа! О, яко. Добре, хора. Намерихме си някои неща. Съхранение. Имаме. Пак как се качи тук, бе? Добре, значи трябва да затворя дупата. Но аз нямам нищо. Тук има ли някакво блок? Да. Дърча. Дърча. Не бърка. Къде съм сега? И хора, не мога да сложим купче. Добре, сложихме го. Тук си... О, имам и търча. Идеално. Имам и въглени. И да знаете, че фифата за жалост не можа да тръгне. Айде не. Имаме и кирка. Какво друго имаме? Другото е ни трябва. Може да сложим няколко дръвчета, що му. И за жалост нямаме легло обаче. Няма как да прикараме неща. Не! Майка му! Не, хора! Ще умрем! Не! Бързо! Не!
Добре, хора. Живи сме. Голяма случайност сме живи. Сега малко да видим. Чакай как седеш. Добре. Мисля да сложа телефон. Дали ще стане? Не. Знаех си. Хора. Тази поредица ще бъде малко сложна. Сега търся как се махат чудовища settings. Ако знаете как се махат чудовища, моля да пишете долу в коментарите. Я за нея тук. Или... Какво има навънка? Няма значение. Добре, да търсим. Setting. Значи, мултиплеер не, кейборд и маус не, контролер не, тъч. Destroy блок не. Flip не. Tron size. Хора, моля ви, ако знаете как се махат чудовища, пишете долу в коментарите. Ай, махнах! Не по-скоро. Дали се махнало някак отгоре? Май махнах. Хора, махнах ги. Вече няма чудовища. Yes. А, не, паяк. Но сега се крият. Добре, значи днеска трябва да си къщата да си оправим. Че ще ни убият. Ще излезем от тук. Скачаме! Добре, сега видим долу до къщата ни. Има ли чудовище? За сега не, бягай! Хора, какъв късмет се извадихме. Тук има търч. Не! Стига де! Стига де! Не! Не! О, добре. Умря, хора. И намахнах чудовищата за моя. Добре, но ще сложа тук. Трябва да взема вълна. И тук ще сложа. И така. О, идеално. Няма прасе. Трябваш ми. Трябваш ми, прасе. Прасе, искам те. Къде си, парче? Аре, прасе. Браво, е умря. Добре, вече си имаме паржоли. Но още не намирам бъгна. Хора, с малко се връщам. Добре, хора. Върнахме се, но само да не се изгубим. Какво е това горе? Стига де. Добре, хора, мисля, че това ще бъде края на епизода. Ще се усъвършенствам още малко, докато ви няма. И утре очаквайте новия клип на Minecraft Pocket Edition. И от мен е чао.